Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Парламентарна жега. Тук са Александър Иванов от ГЕРБ и Стоян Мирчев от БСП. Страсти по свободата, думи за Беларус, записа Катя Тодорова. Вирусът през септември, доцент Ангел Кунчев е в студиото. Градът и мъдростта, журналистът Тони Николов също е с нас. Дървото на живота и даровете на Алексей. Ще разкаже Анита Миланова. В началото вижте само кратък откъс. Доброто и злото пак са в схватка, пак са в единоборство, както винаги е било и ще бъде. Надяваме се, че ще победи доброто. Целият сюжет за човека, който съживява загинали дървета и дори е направил от едно от тях нещо като паметник на коронавируса, ще видите, ако останете до край с Панорама. А кое е доброто и кое е злото? Да видим какви отговори ще получим от политиците, може да се обзаложим, че ще бъдат противоположни. Тук са двама народни представители, Александър Иванов от ГЕРБ, здравейте, и Стоян Мирчев от БСП. Здравейте. Здравейте. Така, господин Иванов, затваряте ли Народното събрание за народа, защото ви е страх? Категорично не. Народното събрание е отворено за българските граждани, българските институции, неправителствените организации. Има си ред, по който има посещение в Народното събрание и неговите комисии. И всеки народен представител има право да кани гости при определени условия, съобразени и с COVID-кризата. Добре, обаче защо се случи това, което се случи онзи ден в сряда? Защо трябваше да бъдат извеждани принудително тези жени от системата ни убива? Този въпрос може да го зададете към служителите на НСО и мислят, че те са починили на правилника, който е вътрешния правилник, който не е писан от ГЕРБ и от доста години, че половин час след приключване на посещението, за което е бил допуснат граждани на реорганизацията, трябва да напусне. Аз доколкото знам, доколкото се информирах, в 11 часа хората, които са присъствали там, са входирали своята молба или жалба в деловодството. Както станахме свидетели, 7-8 часа вече след края на работния ден на всички служители в Народното събрание са били изведени. Добре, по чие разпореждане са били изведени? Не е било на госпожа Цвета Караянчева, това разбрахме от нейния отговор. А по разпореждане на НСО, така ли? Предполагам, да. Не съм запознат. Но не е ли по молба на госпожа Караянчева, за да ги изведе НСО? Аз пак казвам, имало е правилник, който те явно не са се съобразили с него. И за мен този политически перформанс и етюд, който спретнаха госпожа Манолова и един председател на партия ВОЛТ, може би сте чули, господин Ананиев, за мен е най-малко неуместен, защото като човек... Като политик, да го кажа, разбирам желанието за медийно внимание от всяко политическо лице, но като човек не разбирам начина, по който той беше потърсено. И тук ми помогна доктор Любомир Канов, който каза, че това е тип диагноза, да използваш деца за политически цели. И още повече, че използването на лица, младежи с физически недъзи, има още по-тежка диагноза. Те са педострастия и анакрофрастия. Как го казвате? Аз съм си ги записал, защото терминологията не ми е позната. Педофрастия и ананкофрастия. Това е диагноза, поставена от доктор Любомир Канов на тези лица, които са използвали тези младежи за техните политически цели. Но това, което правите вие, че винаги сте на ръба на кворума, винаги сте на ръба на някакъв подобен скандал, до кога ще можете да издържите така вие? Ръба на кворума е демократично така формиран в Народното събрание от последните парламентарно представени избори. Винаги има народни представители, които, за съжаление, сега имаше и под карантина народни представители от няколко групи. Народното събрание формира кворум всека сутрин последните няколко дни и имаме редовни заседания. Говоря за това, че ето, например, и БСП и ДПС искат оставката на Цвета Караянчева. Вие сте напрекъснато заредени от такива ситуации. Как ще ги удържите заедно с протеста и заедно с всичко, всеки скандал, който се случва буквално всеки ден? Събирането на кворума е, така да кажем, задължение на управляващите и мисля, че ние го сформираме, а БСП и ДПС винаги са се заявявали като опозиция на това управление. Даже колегите от БСП няколко месеца подред предходните евроизбори не се регистрираха 2-3 месеца. Така че това е наш проблем. Мисля, че се справяме с него. Но с колегите, след като има заседание, влизат и участват в обсъжданията на дневния ред. Сега, тъкмо тук обаче ще включим в разговора
Стоян Мирчев. Само след малко ще стане диалог, но първо, господин Мирчев, щастлив ли сте от партийната развръзка? Победата на Нинова чиста ли беше? С две изречения ще кажа да. Ние показахме на ГЕРБ как се правят нагледно избори и то без да се плаща на определена администрация да провежда тези избори. Протоколи сбъркани няма. Нещо, което сме свидетели, когато ГЕРБ правят избори. Изборите бяха чисти, много висока активност и краен резултат, който е недвусмислен. Но аз искам да кажа някои думи за нещата. Да, разбира се, но само за да приключим тази тема. Ще кажа ти повече от няколко думи, но искам само да приключим тази тема, защото едни избори могат да бъдат апаратни и едновременно с това може да няма сбъркани протоколи. Не, то дори може, тук има съмнение, избори, че някой един ги е написал. Не може избори, в които са участвали над 53 000 човека, да ги наречем апаратни. Вие представете ли си такова количество избиратели, как се командват по един или друг начин, при положение, че през целия изборен ден всички медии проявиха доста голям интерес към нашите избори и никъде нямаше засичане през тези медии за някакви злоупотреби. Имаше в една-две медии близки до властта опит за някакви внушения, но до толкова. И ако ви прави впечатление, вторият кандидат след Корнелия Нинова, който се нареди с 15%, той прие тези избори, т.е. щом всички страни участващи приемат тези избори, включително и хора, които се състезавали до онзи ден и няма сгрешени протоколи, сме направили наистина едни избори по учебник. Да, мисълта ми беше, че той при Тодор Живков имаше масово участие на избори и така нататък, но това не значи, че всичко е наред. От тук нататък обаче, нека да се върнем към ситуацията в парламента, вашия прочит на това, което се случи онзи ден и по принцип това, което става в българския парламент. Ситуацията онзи ден с жените от системата ни убива. Колегата й обясни чисто условно как седат нещата, за да се опитат да се отърват от отговорност. Но аз отидох при тези жени, два пъти слезнах. Те искаха правото на достъп, защото те са заинтересована страна, да отидат в съответната ресорна комисия да предложат своите възгледи по определени закони. В деловодството искаха да входират определени документи на Народното събрание. Това им беше отказано. Това са хора, жените от системата ни убива, които от години се борят за своите права. И постоянно те са лъгани. И когато аз слезнах при тези жени, те към нас имаха една единствена молба. Може да звучи тривиално и не на място, но те искаха, имаше едно дете от тяхните, син на една от жените, искаше просто да бъде допусната до тоалетна заради детето си и да го ескортира, което беше отказано. Ние тогава призовахме Караянчева, защото тя отговаря за сградата на Народното събрание, ако се разпореди на НСО, те са дължи да се съобразят, да осигури този достъп. Това беше отказано и оттам ескалира напрежението и от страна на протестиращите майки, и от страна на Караянчева, която се заинати да не ги пусне и тя използва фактически служителите на НСО като една политическа бухалка и ние видяхме, аз не мога да си представя какви са тези жени да бъдат, всички сме видяли кадрите извлачени по този брутален начин. Добре, това е недопустимо. Тук можем вече да влезем в диалог. Господин Иванов. Аз мисля, че продължаваме с тема, която е до някъде обществено значима, само че бих съгласил с колегата, ако не съм запознат с обстоятелството, че наистина те са входирали към 11 часа молбата или жалбата, която са имали в деловодството. И само да кажем, че този пленарен ден нямаше комисия, ако не ме лъжи паметта, поради това, че обсъждахме до късно изборния кодекс. И пак ще кажа, че явно политическия перформанс, който се опитаха някои да направят, за съжаление използваха лица в неравностойно положение. И аз като вярващ човек повече няма да коментирам, само ще кажа, че Господ гледа. Искането за оставката на парламентарния председател, това само за този случай или по принцип? Случаите са много и тук не говорим само за действията на Караянчева в пленарната зала.
Това е последният и то много крещящ повод, но примерно вашите колеги журналисти се оплакват от средата, в която са вкарани да работят. Което пак е нейна отговорност да осигури на журналистите. Нали? Знаеме, че не случайно България на 111-то място в касациите по свободно слово. Друга причина е, че Бойко Борисов, аз лично съм го изпитвал, мисля, че миналия път, когато бях при вас на гости, споделих и един пример. Тя, Цвета Караянчева, крие всячески премиерът да идва в парламента да отговаря на въпроси. И понеже вие в началото попитахте колегата дали ги е страх, да, тя ги е много страх. Не знам дали сте забелязали, Бойко Борисов се превърна в един дигитален премиер. Той вече физически никъде не се появява. Аз не съм сигурен включително дали е добре този човек здравословно, защото единствените му появявания са през Фейсбук и тук-там е в каналите, които използват колегите от ГЕРБ. Господин Иванов. Несериозно да се говори за премиера, че не се явява в Народно събрание. Може би колегите трите месеца, когато те категорично идваха, са пропускали, а той доста пъти идвал и на парламентарен контрол и отговарял на въпросите и на колегата Кутев, и на госпожа Нинова. И това най-малко твърдение е несериозно. Радвам се, че сте загрижени за здравето на премиера. Мисля, че то е отлично. Мисля, че всички протестиращи са загрижени за неговото здраве, както и аз. Нека да отидем на съществения въпрос. Изборните правила. Толкова ли сериозни са промените, господин Мирчев? И в чия полза са? Всички експерти, всички неправителствени организации, които се занимават с процесите на изборите, не одобряват така предложения изборен кодекс от ГЕРБ. Включително те го сравняват с това, че този изборен кодекс, който те предложиха, е обида за юридическата мисъл. Ще ви дам няколко примера. Те напълно заличиха машинното гласуване. Да, то го има в закона, но когато то е паралелно с хартияните бюлетини, искам да ви кажа, че хаосът е много по-голям нещо, което те целят в изборния ден. Вие сигурно сте, че всички ваши избиратели без проблеми ще гласуват с машини? Мисля, че абсолютно никой няма да има проблем с процесът с машинно гласуване. Това се показа на няколко пъти и самият процес не е толкова сложен. Но това, което е много по-опасно. Един прецедент, който създадоха ГЕРБ във всичките тези години, в които управляват между първо и второ четене на един закон, в преходни и заключителни разпоредби, да вкарват членове и текстове, които нямат обществено обсъждане. Само едно изречение да довърша. И те фактически по този начин подкрепиха на патриотите едни абсурдни правила за правене на референдум, където може вече да се променя чрез референдум територията на България, да се отмени Велико народно събрание, да се смени въобще цялото устройство на държавата. Така ли е, господин Иванов? Тук защото съм изцяло несъгласен с колегата Мирчев. Аз мисля, че доста се дебатира по тази тема и хората и нашите зрители трябва да знаят едно. Промяна на Конституцията е записана в глава 9, как се прави, какъв е законовия ред и нищо друго извън тази тема, което е записано в глава 9, референдум не е там, е несериозно да коментираме и мисля да се запознаете колегите повече с правния мир и с българската конституция. Господин Иванов сам се издаде, защото всичките тези промени, за които казах при правене на референдум, водят до Мирчев, мисля, че не ви прекъсна, дори когато само не бях съгласен. Не бях съгласен с вас и не ви прекъсна. Знам, уважавам вашето възпитание, когато ви е слаба тезата, моля да не се прекъсвам. Между първо и второ гласуване те вкараха тези текстове, за да запазат част от подписите, които получиха от патриотите. Сега. Моля, обяснете главното нещо. Как може от тук нататък да се променя Конституцията? Може ли чрез референдум? Абсолютно не е записано в глава 9 на настоящата наша Конституция, приета 91-а година. Тогава защо го направихте? За да можем да се допитваме до българските граждани с референдум. Но все пак има Конституционен съд и доколкото се разбира, ще бъде сезиран. Да се върнем на изборните правила. Да. Ако някой в целия свят ми каже, че се провеждат избори, без да има недействителни бюлетини, защото за мен това е най-големия, така да кажем, бич на всяко изборно законодателство и всеки изборен процес, да го каже какъв е и да го пренесем в България. Аз съм първият човек, който ще гласува за това. Едно към едно. Защото много се спекулира с темата, може би колегата ще ме поправи да каже как са провели изборите при тях. Имат ли дори една недействителна бюлетина, както те твърдят, че ако има машини, няма да има при техния вод, който е проведен в събота. И те с машини или с хартия гласувах. Но да кажем защо запазваме
частта, в която може да се гласува с хартиени бюлетини. Направихме избори за Европейски парламент преди една година с 3000 машини. На тези машини статистиката показва, че 26% от гражданите, които са имали възможност да гласуват на тези машини, са ги използвали. И зачерквайки изцяло хартиената бюлетина, аз се притеснявам за правото, демократично и конституционно, всеки български гражданин да упражни вота си. За мен има български граждани, които не възприемат новата технология. Има и такива хора, които още се чудят, когато затворят хладилника, дали лампичката вътре наистина загасва. На тези български граждани, 75%, които казвам, това показва реалната статистика от последните избори, проведени с 3000 машини, на тях, ако отнемем правото да гласуват на хартия, ще ги загубим, може би, изборния процес, а това не е нашата цел. Господин Мирчев, вашето реално отношение към протеста какво е? Защото вашите опоненти казват следното. Вие искате да подкрепите протеста, но протеста не иска вас. Така ли е или не? Ние приемаме протестът на гражданите, но не смятаме, че трябва да го лидираме. Не смятаме, че трябва да сме партийно обозначени на тези протести, защото тези протести, те са политически в исканията си от гледна точка, че искат оставка на едно мафиотско управление и на един главен прокурор, който прикрива това управление, но те не са украсени политически, т.е. в този смисъл... Те искат не... оставка на правителството, да, как но, да няма? Иска се оставка на правителството, но няма нито една партия, която да води този протест. Това е протестът на гражданите, протестът на недоволството, протестът на това, че сме най-корумпираната държава, протестът на това, че сме на 111-то място, че образованието ни е на дъното, че сме най-бедната държава, че здравеопазването ни, тук и колегите могат да кажат, е в тежко състояние, че неравенствата в обществото са ни големи. Добре, струва ли си да държите власт, която мнозинството не иска? Както показват изследванията. Кои изследвания? Голяма част изследванията показват, че подкрепят протестите. И аз подкрепям демократичния право на протест на всеки български гражданин, спазвайки законите и конституцията на България и не нарушавайки основните правила на другите граждани. По повечето изследвания мнозинството, т.е. около 60%, са за оставка на правителство. По-голям процент от този показва следното, че те не искат пред служебно правителство. И това е по същите тези изследвания. Добре, вие можете ли с една дума и двамата да кажете, виждате ли реален изход от тази ситуация в момента политическа? Защото всички български политически проблеми са завършили с някакъв вид съгласие и от тук нататък е имало избори. Господин Мирчев. Излизането от тази ситуация е елементарно. В момента това, което правят управляващите, опитват се да се задържат на власт всячески с измислени конституции, с унищожаване на изборния процес, като променят изборния кодекс, с всякакви хватки и договорки, тук включително и подписите на господин Марешки, ще сложа, който на втора инстанция вече е с 4 години, е решението едно. Незабавна оставка на Бойко Борисов и неговото правителство, на Иван Гешев и отиване чрез служебно правителство на честни избори, както е записано в Конституцията. Няма нищо страшно в този процес, но това, че ГЕРБ всячески се опита да го отхвърлят, показва, че тях ги е страх. И включително, както каза, господин Бойко Борисов се е скрил в Миша Дупка. Извинявайте, той никъде не се появява. Господин Мирчев, мисля да се придържаме към сериозността на темата. Аз мисля, че сме достатъчно отговорност. Имаме отговорност и към тези хиляди граждани, които са в София, както виждаме тази вечер. И за тези милиони български граждани, които не са по площадите тази вечер и предходните. Колегата Мирчев се опитва да се шегува с една сериозна ситуация. Аз мисля, че наистина политическия дебат трябва да бъде провеждан където му е мястото. Той е в българския парламент и на срещи с... Вие ликвидирахте дебата в парламента преди година. Пак ме прекъсвам с колега Мирчев, мислех, че... Благодаря. Мисля, че всички срещи с правителствени, неправителствени, организации от сферата на производствата, всички, които имат какво да дадат на България като идея и на политическата система, могат да го направят. Както видяхме, за съжаление, и президентската институция се обърна на юмрук. А мисля, че тя е институцията, която в такива тежки моменти за държавата, когато не говоря от политически нюанс, говоря чисто социални и икономически. Предстои ни много тежка зима. Тежка зима в икономически и социален план не в България. Говориме за целия свят. Българската икономика е много
крехка. Ние изнасяме 60%. Последните години българския бизнес доста успешно се развива. 60% от брутния вътрешен продукт е за износ. Ние трябва да се нагласим в тази среда и мисля, че тук се пропуква тезата на тези, които искат оставката, защото България е страната в Европа и в целия свят, която за мен най-бързо и най-успешно се справи с разпространението коронавирус инфекцията и икономическите последствия от него. Така, пак ще говорим. Нека едно ехо да видим от Беларус в центъра на София, Катя Тодорова. Дълги години беларуската писателка и Нобелов лауреат Светлана Алексиевич записва човешки истории, за да съхрани спомена за онези, от които историята не се интересува. Непрекъснато пита какво е свободата и признава, учиха ни само как да умираме за нея, не и как да живеем. Преди дни в дома и нахлуха маскирани. Всички европейски дипломати в Минск отидоха при нея, за да не бъде сама. Тя е последният останал на свобода член на съвета на беларуската опозиция. Малцината беларуси в България днес гледат отдалеч препълнените площади в родната си страна. Всеки от тях има своя история на несвободата. Да изляза на улицата, без да изпитвам страх. Така си представям свободата. Без да се оглеждам, че ще ме арестуват. Свободата е спокойно да кажеш това, което мислиш. Свободно да отидеш на митинг. Свободно да ходиш на работа и да знаеш, че ще ти платят. Да не ти се налага да работиш на 5 места, за да изхранваш семейството си. На човек му се ще просто да излезе от къщи и да знае, че ще се върне. Нито един човек от Беларус не е сигурен в това. Можеш да отидеш за хляб и да не се прибереш. Имаше такива случаи. Късмет е, ако просто се окажеш в затвора, а не те намерят обесен в някой парк или някоя гора. Не искам съгражданите ми да ги убиват, да ги изнасилват. Колко случаи на изнасилвания на жени, но и на мъже има в арестите. Това е страшно. Този произвол на полицията, произвола на властите е непостижим за ума, непоносиме. Такова нещо не бива да става. Анна и Олга са част от малката беларуска общност в България. Техният протест тази вечер е за да прекъснат собственото си мълчание. Заради близките и приятелите си в Беларус. Майка ми постоянно участва в демонстрациите, ходи всяка неделя. Разказа ми, че последния път са ги обкръжили изцяло, извличали хора от тълпата, деца, възрастни, пенсионери. Майка ми е на 50 години, прескачала огради заедно с другите, за да се спаси от полицията. Цели поколения в Беларус не познават никой друг начело на държавата, освен Александър Лукашенко. Александър Ковш казва, че нито едно зло не се случва просто така. Бездействието на смелите ражда диктаторите. Безразличието на умните – лошата политика. Мислил съм много за това как дойде диктатурата. Не стана изведнъж. Не се случи като в Латинска Америка или Африка. Постепенно се отнемаше свободата. Под някакви обяснения, че е за доброто на хората. След Съветския съюз бяхме толкова бедни. Хората вярваха, че ще стане по-добре. Но аз съм разбрал едно. Когато управник започне да обещава хубаво бъдеще, като казва, изтърпете няколко решения, макар и малко авторитарни, значи лошото вече е на път. Започва се с малки промени в пресата, в съда, прокуратурата. И става така, ако не се бориш, ако позволиш всичко това, идва следващото зло и следващото и следващото. Роден в Беларус, работил във военен завод в Русия. Дошъл в България, за да види дъщеря си Анастасия, която пристигнала като студентка. После със съпругата си Лика решили, че ще се установят в страната ни, понеже имали нужда от място, където има слънце, да са близо до детето си и да дишат свободно. Изобщо не съжаляват. Беларус е красива страна, но България е уникална. Има всичко – море, планини, минерални извори, древна история. В България постоянно можеш да откриваш нещо ново. Мисля, че продължавам да откривам страната ви. Чакайте и това да ви кажа. Българите могат да бъдат много добри приятели, да направят всичко за теб. А това е невероятно. Вече имат къща в Пловдивско село. Днес са пътували оттам, за да дойдат на протеста на беларусите в центъра на София.
Знаят, че в България се протестира. Приемат го като част от свободата, която са срещнали тук. Знаете ли каква е разликата с Беларус? Българите имат избор. Ние нямаме. В България ще дойдат следващите избори. Можеш да гласуваш за когото си поискаш. Ще дойде друг премиер, нали? В Беларус няма такава възможност. Изборите са фалшифицирани с такова нахалство, с такава лъжа, че дори е трудно да си представиш, че е възможно. Това не са избори, а фарс. Самата страна е фарс. Парламентът е фарс. Медиите са фарс. Ето срещу това са хората, срещу лъжата. Стигнахме до някакъв предел, когато хората вече не желаят тази лъжа. Създаде се критична маса от хора, които имат достоинство. В официална позиция Европейският съюз обяви, че не признава изборите в Беларус. В Сочи Лукашенко и Путин се срещнаха и скрепиха дружбата си с договор. Въпреки арестите, площадите в Минск са препълнени. На демонстрацията в София един руснак протестира заедно с беларусите. Тук е и един българин. И в Русия, и в Беларус властта е принципно еднаква. Политическа диктатура. Затова подкрепям народа на Беларус в искането за честни избори. Възмутително е това, което се случва там. Абсолютно безобразни действия. Руските политически активисти, които са били на място, признават, че имало полицейски произвол и изтезания. В Русия си се знае, че изтезават политическите активисти, за да си признаят нещо. В Беларус обаче е било много по-страшно и масово. Видно е, нали, че в България вече колко десетки дни хората спокойно излизат и протестират, за което аз лично искрено се радвам, че всеки един български гражданин може да изрази по този начин позицията си. За хората, които следят отблизо това, което се случва в Беларус, също така е видна разликата по отношение на това, че там хората ежедневно биват тормозени, бива спирано тяхното право на мирен протест. Като човек, роден и израсъл в социализма, Александър Ковш разбира колко различен е светът за неговото поколение и това на дъщеря му. Признава, че днес битката е на младите, които искат да счупят статуквото на своите родители. Живял съм в Съветския съюз. Помня го онова време. Вече бях голям. Гледах картата на света и разбирах, че никога няма да отида там, където мечтая. Гледах филми и разбирах, че никога няма да видя тези места. За първи път се почувствах свободен, когато се качих на самолет. Може да отида на мястото, за което съм мечтал. Беларуският народ е много търпелив, преживял е много трудности. Всяка война, която се е водила в Европа, е преминавала през Беларус. Хората са живели много зле, никога не са били свободни. Дълги години не сме имали никаква култура на гражданско общество. Но младите, които израснаха, са различни, защото са видели света. Искат да живеят в свободна и демократична страна. Днес той гледа площадите на Беларус от България. Вижда сред лицата от протестите близки и познати. Роднини. Сигурен е, че ще успеят. Страхувам се, че диктаторите не си тръгват просто така. Това, което знам със сигурност, е, че промяната е необратима. Обществото е друго. Хората са други. Те вече са свободни. Протестът в София е към края си. Приключва с беларуска шарлота. Ще останат още малко, за да послушат как едно момче пее в парка представи си на Джон Ленън. И ще си представят. Докато Катя разказваше за този малък протест в Беларус, в подкрепа на протестиращите в Беларус, българският протест отиде в представителство на Европейския парламент тук в София. Вероятно ще разберем защо. Имам един много кратък въпрос към Тони Николов. Има ли някаква обща причина, а може да няма, за толкова много протести по цялото време, по целия свят в момента? За да има толкова много протести, и някаква обща причина сигурно има. Ако я търсим, тя е в... Не да знам, този нов свят е много по-прозрачен от една страна. Всяка несправедливост и всеки резил на властта се вижда много по-ясно. И гражданите качили са все повече недоволни навсякъде. Това е 21 век.
Това може това е голямата разлика от 20 век, която трябваше да е по-голямо злото, да се излезе масово на улицата. Сега, голямото притеснение в един момент, че хората не просто не искат да бъдат управлявани, тези искат въобще да бъдат управлявани, искат те да управляват, да не бъдат представлявани от никого. И това го има в днешния свят. Аз мислех, че ще кажете за коронавируса като катализатор на всичко това. Вероятно и това, но тези процеси започнаха още преди пандемията. Да, така е. Те са дигитални за мен и освен това вече има едно младо поколение, което иска да вземе нещата в свои ръце много по-рязко. Аз обаче ще отивам малко към коронавируса. Доцент Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор. Здравейте. Здравейте. Сега, обнадеждихте ли се или се оплашихте от първи учебен ден и това, което стана? Нито едното, нито другото, честно казано. След като видяхме какво се случи в градините и яслите, които стартираха няколко месеца по-рано, след едно дълго прекъсване, горе-долу бяхме наясни каква ще е ситуацията. А тя е, най-кратко казано, това, което става навсякъде, ще стане и в училище. Няма как да ги направим някакви светли острови без никакви проблеми и невъзможност да се предаде вируса. Разбира се, че ще се предава. Но при мерките, които се вземат, ако те се спазват на 100%, аз ви гарантирам, че училищата ще бъдат място, където е най-малък риск от предаване. Въпреки това, че събираме много деца, въпреки това, че те няколко часа контактуват едно с друго, замислена е така организацията, че да се образуват тия така наречени пашкули, всяка паралелка да контактува с децата, които са вътре, но да са минимални контактите с другите паралелки. Още повече пък с другите класове. И са много, сега да не влизам в подробности, измислени са много трикове това да не става. И по начина на влизане, и в различните междуучастието да бъде в различно време, в двора да бъдат на различни места, да се хранят по различен начин. Пак казвам, много са добри мерките. Това, което беше така измислено, създадено от тази работна група на двете министерства, на мен ми харесва много. Мисля, че един документ така съвсем достоен за всяка една европейска страна. Въпросът е да го спазваме. А тук не ни е силата. Виждаме го вече няколко месеца. Виждаме го, обаче дали ни е пък силата в системата? Аз това, защото вие отговаряте за системата. Сега хората отговарят за спазването, но вие отговаряте за системата. Например, има ли стройна система за това какво става, когато едно дете покаже зараза? Признаци, да. Да, вадим целия клас, нали така? И до кога? Докато извадим всички класове. Ако има необходимост, вижте ние дали ще ги званим или не, ако има реална опасност и родителите видят, че са оплашени за децата си, те сами ще ги спрат от училище. Но така както е разписано, според мен е добре, отговаря на практиката в почти всички други европейски страни. Когато има случай, максимално бързо викаме родителите, за да се погрижат за него. Слава Богу, все още случаите на това заболяване под 15 години са по-скоро изключения, особено пък тежките, тях изобщо ги няма. Така че няма някакъв непосредствен риск за живота на това дете. Но за да го отделим от средата, максимално бързо го изолираме. Може би не трябваше да използваме тая дума изолатор, може би трябваше да бъде стая за изчакване, защото тя беше демонизирана тотално. Слушах даже родители как ще ли да ги заключваме в едни бараки без прозорци на двора, които са пълни глупости. Но така или иначе, след като има презенци, детето трябва да бъде отделено от всички. Никоя друга майка и баща няма да бъдат съгласни то да остане в класа. Става въпрос за 1-2 часа, през което време идват родителите. Ако те са по някакъв начин ангажирани, възпрепятствани, реагира спешна помощ, така че детето да получи нормалната необходимата медицинска помощ. И след това се прибира вкъщи, където са баба и дядо. След това се прибира неминуемо. Бих предпочел, ако е възможно, да препоръчам да не е при баба и дядо. Временно да ги отделим 1-2 месеца, но не винаги това е възможно. Той до сега е живял при баба и дядо. Тръгването на училище не променя коренно начина на живот. Това, че детето ще бъде и в мола, ще бъде и на улицата, ще бъде в компанията. То така или иначе се движи в някаква среда. Нашата цел е в училище да смъкнем степента на риска до възможно най-ниско ниво. Значи учениците трябва да носят маски само в междучасията, но и срещу това се протестира. Еми аз не го разбирам, честно казвам. Ама въпрос е дали ще отстъпите, защото от много неща отстъпите. Вие не го разбирате, ама отстъпихте по много неща. Ако отстъпят, ще отстъпят политиците, ще отстъпят организаторите. Ние като специалисти казваме, да, това е необходимо. За да запазим този пашкул, когато са в стаята, децата могат да бъдат без маски. За разлика от учителя. Но навън те трябва да носят маски.
целият процес на носене на маски в училище продължава 30-40 минути. Моля никой да не ме убеждава как ще засегнем тежко психическото състояние на детето, защото 30 минути носи маска. Просто е несериозно. Вие така бяхте и за мачовете, и за... Не бъркайте мнението на специалистите с решението на политиците. Да, ма вие ще виновни накрая, нали знаете? Е, то винаги трябва да има някой, който да опере пешкира. Ние често говорим за хората, които не вярват във вируса. Смятат, че вирусът е въпрос на вяра и не вярват в него. Вие как подхождате към тези хора? Правите се, че не съществуват? Спорите с тях или им се подигравате? Само по един начин. Продължаваме да казваме истината. Има толкова много изобилие от данни, от цифри, от факти, от доказателства, от това какво става в страните около нас, от това, че сега... Трябва ли да обяснявам на някой, че има вирус, като тази седмица достигнахме пика от началото с 300 000 ново заразени за един ден. 300 000. Израел затвори държавата за 3 седмици. И в същото време ние спорим някакви разгорещени дебати, дали са страшно много 30 минути носи една маска, дали може на улица да носим или да не носим и общо взето не носим. Сега, очудващо е дори, че при това ниво на неспазване на мерките, ние все още сме на такова ниво на заболяемост, което е много добро. Да не... Но дали ще го задържим е друг въпрос. Да не би просто хората да не вярват във властта? Или да не вярват във властите? Боже Господи, това е в основата на много от пречките ни. Хората не вярват тотално в държавата, в нейните институции, каквато е здравеопазването. И тази невяра води точно до прекрасната почва за разпространение на фалшиви новини и на теории на конспирацията, които явно тук намират... Това го има навсякъде. Аз не си правя иллюзиите, че сме някакво изключение. Да, но като процент на хората, които наистина тотално отричат фактите, сме на едно от предните места в Европа. Така беше и преди години по отношение на невярата в ваксините, ниското имунизационно покритие. То всичко това се натрупва и сега виждаме резултат. Въпросът е, че вашата работа, сигурен ли сте, че я вършите? Имам предвид. Какъв процент от случаите откриват РЗИ-тата в момента, според вас? Какъв процент откриват, зависи от това кой се изследва. Там, където имаме съмнение за хора, показващи някакви признаци, ние се намесваме много бързо и ако сте забелязали, дори в много тежки ситуации, където са засегнати, да кажем, старческите домове, тези 2-3 пробива в Русе, във Варна, в София, горе-долу в рамките на няколко дни след наместа ние успяваме да ги потушим, да не се заразяват нови лица и да спестим загуба на животи. Но... Системата, не знам дали си представяте, като кажем обществено здраве и РЗИ, какво стои зад нея. Да, зад нея стоят 2500 души на средна възраст, вече сигурно над 55-6 години, които, меко казано, вече са изтощени. И ако това нещо продължи още година, аз искрено се плаша, че с тези сили ние ще бъдем страшно затруднени да продължаваме целият този обем работа. И по границите, и в болниците, и в тия над 250 хиляди от души в България, които бяха поставени под карантина. Защото на всеки един от тях му се връчва предписание. Проследява се, ако има нужда да се вземат изследвания. Ама дали се проследява? Огромна... Дали се проследява? Системата работи, защото тук са най-големите оплаквания. Хората казват, открихаме и после нищо не става. Никой не ме търси. Ще ви кажа защо е така. Защото очакванията, точно с това се разправяхме днес с едни родители от 55 училище, ама никой нищо не каза и никой нищо не предприе. Предприемането е в това положителните да бъдат изкарани от училище, да знаят хората, че са поставени под карантина и под наблюдение и до там нито имаме намерение да изследваме цели училища, нито има някакъв смисъл от това. Въпрос е да имате ясни разписания какво се прави. Абсолютно първо, второ, трето. Нещо повече по така изричната препоръка на министъра. Днеска тези указания, които все пак са малко по-обемни, малко на по-научен език, ще се опитаме за 1-2 дена да ги направим тотално разбираеми, дори за хора с не чак толкова високо образование, да ги дадем на резитата, да ги качим на нашия сайт, за да бъде наистина пределно ясно. Моето дете е в училище, то е показало положителен резултат, следва еди какво си, еди какво си. Но пак казвам, не трябва да очакват хората, че почва едно масово изследване, дай Боже, след време да имаме ваксина, тогава може би ще реагираме и по този начин. Но за момента отстраняването на детето е най-важната мярка. Всички специалисти казват, че няма да стане без подкрепата на мнозинството от населението. Но имате ли тази подкрепа в тази разделена България в момента? Все още да.
Макар че общото впечатление за тотално неразбиране и отхвърляне на мерките, всички изследвания нашия и наблюденията показват, че голямата част от мълчаливото мнозинство прави това, което трябва. Само че тия, които, така бих казал, намират кусур на всичко, са обикновено много по-многогласни. Те са по социалните мрежи, те са по телевизиите много често и създават едно впечатление за масово неразбиране, недоволство. Не е точно така. Ние, ако нямахме тази подкрепа, нямаше да достигнем това ниво. Дай Боже да го запазим, защото в тази буря, която засегна целия свят, България все още е на едно място слабо засегнато. Добре, ще обобщим, накрая пак ще се върнем на всичко заедно. Малко отклонение искам да направя и да погледнем по-общото. Вчера беше празникът на София, а в сряда през центъра премина процесия със свети мощи, които папата изпрати на Софийската църква Света София. Мощите бяха на двама светци, един от които беше Климент Римски, неочаквано свързан с Свети Кирил, Свети Методий, София и България. Сега припомняме нещо от един наш филм. Търсейки признанието на папата, Кирил и Методий носят скъп дар – мощи, които Кирил открил в Крим. Те са на Климент Римски, четвъртия папа. Климентос папа Ромис. Надписът е от средновековен манастир над Варна. Изчегъртал го е друг Климент. Най-вероятно това да е Климент, бъдещия Климент Охридски. Двама климентовци. Мощите на единия отварят вратите на вечния град за Кирил и Методий. А другия, най-добрият им ученик, получава църковен сан лично от папа Адриан. Тогава църквата била единна. Журналистът Тони Николов, видяхме го и на снимките, като и подиакон в Света София. Нали така? Точно добър така. Вечер. Още добре. Веднъж. Още малко за Климент Римски. Тази личност. Възможно ли е Свети Климент Охридски да е взел монашеското си име по него? Напълно възможно е. Общо взето, че и в календара на Православната църква, доколко си спомни, двамата са на 25 ноември. Нали, или 8 декември. Т.е. на една дата. Но това, което и кадрите, които показах, нищо се не са нещо невероятно, защото дайте си само сметка в това размирно време в София, на протести и други движения, изведнъж на 16 септември вечерта едно друго шествие от историята се опита, така да се каже, да върне в базиликата, дала името на града ни, частица от нейната история, да върне нещо много важно. Всъщност, благодарение на този дар, който получихме от Рим, ние имаме всъщност тези частица от мощите, както ви казахте, на Свети Климент Папа Римски и на Свети Потит Сердикийски, роден тук детето мъченик. И е невероятно това нещо, защото докато извървях ясно колко шествия по агората съм се движил в последните 30 години, ние сме с вас поколението, което да. Излезе на улица, така да се каже, някакви политически уличници или номади. А всъщност се оказа, че можем и друго шествие да се случи. То е безпрецедентно. Аз не си спомня да има аналог това нещо. Наистина беше, гражданството беше някак вцепенено. Та минахме ние с одежди, с престъпени и хоругви и извървяхме този път и трябва да ви кажа колко различна ми се видя София тогава. Защо? Ами защото за първи път, знаете ли, под всяка стъпка своя човек усеща историята, усеща пластовете на времето. Защото всъщност си дадох сметка, че тези улици, не че не съм знал преди, но и Мария Луиза, и Витушка, и Царя, и Цариградското шосе, нали, пътя към Константинопол, всъщност са римски улици. Да, и ние вървим с стъпките на други хора. Те са между другото същите. Архитект Христо Генчев го беше показал. Това са същите улици от римско време. Абсолютно същите. Буквално същите. Да. И нали, разбира се, и те може би за това са се запазили, защото римляните добре са прокарвали пътищата, където имало пътища, там е имало власт и империя. И сградите в центъра, между другото, съм наблюдал строежите. Правили са магистрали, искате да кажете. Обаче техните никак не са се развалили, не са ги ремонтирали. С тази разлика, че наистина тези римски пътища, помислете, слезте в подъезда до Министерския съвет или да извървим малко за тротон Свети Георги, виждаме, че това просто няма разваляне. Както римските мостове продължават да са истински свързващи. И изведнъж човек си дава сметка какво има в основата на софийските сгради, защото има други основи. Защото и градът е нещо особено. И тогава човек по друг начин казва, възприема София. Това не е просто пространство.
аграрните култури, нали, селените търсят път за още земи. Гражданина се отказва от пространството, защото се нуждае от време и сигурност. Градските стени дават сигурност и правят човека свободен, се казва ли са на вековето. Много интересно. Климент Римски бил ли е, да се върнем, само да изясним този въпрос, бил ли е в Сердика, бил ли е в София? Има два вида жития на Климент Римски, на Свети Климент Папа Римски. Едното, което е в православното, даже го предполага, че той е бил, това също е много интересно, че бил по-скоро римлянин. Другото в латинското му житие, и в последните години учени се позовават на него, настоява нещо много по-интересно, че той е този Климент, Свети Климент, за който се споменава в посланието до Филипини на апостол Павел в 4 глава. И ако той е там, а Филипи си представяме къде е, ако той е един от първите покръстени, т.е. почти той е първи ученик на апостолите, логичното е той да има някакви много важни функции, да тръгне някъде. Тертулиан казва, че той е епископ, преди да стане трети или четвърти папа. Той дори по това се спори. Той е много рано в пасто, някъде 88 година след Христа. Излиза, че 65-67 година той някъде за кратко е епископ. Да кажем източниците, в патрологията латинската на Мин се казва, че всъщност той е епископ на Триадица, а Петър Богдан Бакшев в своята история 16 век директно говори за Сердика. Има няколко източника, още от 2 век, между другото. Много интересно, че Кирил и Методин използват неговите мощи. Не случайно, според мен. Не случайно. Намират ги в Крим и ги занасят на папата, за да легитимират мисията си и азбуката. Защото, да, ние си даваме сметка те какво връщат, чии мощи връщат те всъщност в Рим и защо папа Адриан капитулира толкова лесно и освещава в Санта Мария Маджоре славянските книги. Те донасят човек от изтока, нали? Папата, който идва така да се каже от изтока, ако роден Филипи бил е епископ на Сердика, изведнъж те го връщат обратно в Рим, връщайки третия папа. Изведнъж изтока и запада се сливат в едно, в това време те не са разделени. Все пак това е преди разделението на църквите, 9 век. Говорим за 9 век, 860 година някъде. Така че тази мисия, нали, при хазарите. И колко интересно излиза, че всъщност те имат един невероятен кос. И първи век, когато той е бил епископ на Сердика, кой е бил епископ на Сердика, посети къде е града. Градът е някъде. Света София е извън базиликата и ранните църкви, които са, те са 3 или 4 или 5, може би дори преди нея, те са извън стените на града. Там е гробището. На бъдещия град. Там е некропол, разбира се. Логично е на некропола да се служи, защото всъщност там са първите християни и там е тяхната памет. И то Света София, което днес ние всички гледаме, като че ли сърцето на града, което го променя. То това е, което му придава. Цялата история. И дава името на София. Не само, и цялата история, замислете се, на София и на България може да бъде написана, защото когато сърцето топти е живо в определени векове и градът е добре. Нали? Когато той е поразен от хуни, пети век, нали, от чумата на Юстиниан, градът замира, изчезва и пада под варварите. Същото, докато той е джамия, нали, това, което се случва при османското нашествие, къде е София? Те няма, града е никакъв. И след освобождението той се възражда. Имало е 2-3 плана той да бъде събарен. След освобождението, между другото, разни там общинари са искали и в парламента има опрение да използват материалите за Свети Александър Невски. Не е станало. След 44-та дори са мисли отново да разрушават руината, нали? Защото пречава така на глобалното развитие. Слава Богу, и това не се е случило. И тя, мислете си, старата госпожа, ако да наречем като Нотр-Дам, така с бръчките на лицето си, този срамежлив колос, казва Иречек за нея, всъщност се гледала всичките ни политически вихрушки си е мислила и това ще отмине. Всичките ни резили, щяхте да кажа. Добре, аз само да се уточним по името. Защото има празника на София се чества на София, Света София, която е майката на Вяра Надежда Любов. Но всъщност църквата Света София има и друг смисъл, нали? Има и друг смисъл. Едното не изключва според мен другото. Да, наистина тя олицетворява по-добре тази римлянка София с Вяра Надежда и Любов, чието мощ е ница в Рим. Има частица в нашия храм, а другите са близо до Страсбург, между другото, в един манастир. Но всъщност голямата идея на Юстиниановата базилика, модела, по който вероятно нашата бързо издигната, е Света София Премъдрост Божия, за която всъщност се говори в посланието на Коринтините, че тази Премъдрост Божия всъщност е Христос. И представете си, че в основите на този град, така да се каже, е самият Спасител залегнал. Самият Исус Христос. Точно така, и всички ние сме негови кръщелници по някакъв начин. Има една дълбока символика в този град. А виждате ли премъдрост около нас в момента?
или мъдрост дори. Ами трябва да ви кажа на 17-ти, на празника, и подякона все пак вижда някакви неща, защото това бе работата. Видях политици от всички разцветки, които не си говорят и доста се мразят. Между другото, по тези сводове трябва да се мълчи. Вижте, там и стъпките са, други думите оттекват по различен начин. Видях ги да мълчат, дори в криво настроение, но мълчаха. Добре, хубаво ли мълчаха? Добре мълчаха, да, навънка после дадоха изявление някой. Но така или иначе, значи това е възможно, замислих се. Представете си, дори в това размирно време е възможно. Тоест има нещо, което все пак може да ни обедини, защото, вижте, изборът, най-важното след избора, какво ще случи след него, нали така се каже. А това, което все пак храма дава, той дава някакво друг усет, замислете си. Винаги, когато ми се е налагало да застана, не само мълчанието под тези сводове, те са изключително важно. Знаете, мисля си винаги за първите изплакали деца, за сълзите, които са капали по пода, заедно с свещите. И това е 20 век. Как изглежда на този фон протеста в центъра на София? Като излизане на агората, което многократно се е случило. Знаете ли, другото, което ми направи впечатление, си мислех, когато го извървях съшествието. Как излизаш от римските улици, за да стигнеш до сталинските сгради, трите, които сега... Всъщност, наследството от Сталин е това, което дава днешният триъгълник на властта, където се помещава и парламента. И трябва да ви кажа, че има някакво лукавство на историята. Някакво отмъщение на Чичо Сталин в цялата тази работа, защото по особен начин са построени тези гранитни мастодонти, съвсем различни от другото, за което говорим. Въпреки те са част от историята ни. И те са част от историята ни. Се питам как се отстоя свободата в едни такива сгради. Покойният Стефан Савов, знаете ли какво разказваше? Как той, като върнал се от лагеря, трябвало да работи. Цялата буржуазна София превъзпитавана да работи като строители, да наливат бетон и железа, арматуристи на тези строежи. И те са строени по този начин. Но не са като че ли приспособени за един по-свободен дебат. И той какво? Ми работил е, да, и после го гледаше така с притеснение. Ми дума на партията беше това за него, сега това е българския парламент. Вижте, където трябва да се устоя свободата. Та има и тези лукавства на историята, си мисля. Така изглеждат. Аз искам да ви задам един въпрос, който е към всички. Вие понякога ме иронизирате за тази моя склонност, но трябва някак да завършим. И кой е мъдрия ход за България в момента, разказвам в едно изречение? Ако го знаех, трябва наистина премъдростта Божия да бъде с нас. Вижте, мъдрия ход се пак предполага да разберем, че трябва да продължим да живеем заедно, каквото и се случва. Ние трябва да вземем бързо някакви решения. Не можем да живеем по този начин. В омраза. Доцент Кунчев. От моя гледна точка, мъдрия ход ще бъде да не сме толкова емоционални, да вярваме на фактите, да се държим както трябва и съм сигурен, че аз още от началото на епидемията и пандемията все още съм оптимист. Няма да свърши човечество с тази пандемия. Ще намерим начин да се справим с този вирус и то скоро, надявам се. Господин Мирчев. Аз ще се хвана за едно изречение на доктор Кунчев. Той каза, че хората вече не вярват в държавата. Време е да затворим една 10-годишна страница, да си върнем държавата, да продължим напред, защото алтернатива винаги има. Господин Иванов? Отговорност. Поемане на отговорност, демокрацията, устоите на демокрацията и тази интересна препратка към историята, която имахме днес от нашите събеседници и подчертаването, че за съжаление българите сме разделени и по медицинска тематика, ми навежда на една мисъл. След 6 месеца всички ще бъдем български граждани и ще трябва да живеем пак заедно. Явно в момента не сме. Казвам го след изборите, за да прегърбим политическите си пристрастия. Добре. Благодаря ви. Завършваме с една необикновена история. Един инженер, който става резбар и прави подаръци на същата тази София. Анита Милано. Казват, че японската вишна е символ на живот. Но на столичния булевард Джеймс Балчер една от тях изсъхнала. Тогава я намерил Алексей. И така върху мъртвата дървесина се родиха отново вишневи цветове, пак пораснаха листа и тази вишна оживя за нов живот. Превръща се в скулптура. Авторът я посветил на всички пострадали от коронавирус. А пък вече макета на коронавируса присъства там, също изработено от дърво. И там доброто и злото пак са в схватка, пак са в единоборство, както винаги е било и ще бъде.
Надяваме се, че ще победи доброто. От години майсторът Резбар преобразява стари и изсъхнали дървета в столицата. Аз работя в града и като видя нещо така впечатляващо, като дънер изсъхнал и имам някаква идея, започвам реализацията. Някак си това е начин да предам това, което мисля, това, което чувствам и хората по най-пряк начин визуално да го възприемат. Така подарил на столичани 16 скулптури от дърво. Повечето от тях откраднали. Има го това нещо, как да кажа, у българина, което не е добра черта. Той третира своето като свое, общото като свое пак. Споделяли са, един си отнесъл парче на вилата, друг не знам къде и така нататък. Не е това начина. Това не е нещо, което представлява трофей или... То е интересно, когато е в контекста на цялото. Отделните парчета за мен нямат смисъл. Алексей всъщност е инженер-химик. Някога работил в Института по приложна минералогия към БАН. Работата беше много интересна. Нашата задача беше да описваме, картираме и да търсим нови находища и начини и способи за извличане на благородни метали от нетрадиционни източници, непознати, нови. И всичко това трябваше да работи за хазната, за българската икономика. Институтът беше ликвидиран. Първият институт в системата на БАН изцяло ликвидиран 1994 година. Още нямам обяснение защо. Факта, че голяма част от научните ни звена се закриха и хора останаха без работа по улицата и трябва да се преквалифицират. И виждам колеги с дори и две и три висши образования, назначени за метачи, портиери, пазачи и така нататък, което не само е недостойно, но то не реализира потенциала на тези хора. А ние имаме този потенциал, като нация говоря, не като отделни личности. Тоест съвсем друго би могло да бъде изцяло нивото, стандарта на живот на тази страна. И това е болезнено. Имаме кадри, и нямаме реализация на тези кадри. Това е трагедията на една страна. Буквално трагедия на една страна. След 94-та Алексей намери от друго призвание – дърворазбат. Издържа се с поръчки, но няма ателие. За мен е радостно това, че нещо излиза изпод ръцете ми и мога непосредствено да го видя. Фатон имал негови скулптури. Казва, че миниатюра, подобна на този кръст, се намира във Ватикана. Сега има нова идея. Иска да извая лика на свети Иван Рилски върху стара акация в докторската градина. Но среща административни пречки. Свети Иван Рилски е първият български лечител и мястото му е там, според мен, в докторската градина. Не случайно наречена така, заради жертвите от страна на докторите, които са оставили костите си в името пак на човека и неговото благо и здраве. Иван Рилски е един от тях. Лесно ли е да се издържаш с изкуство в България? Не, не. Бих казал, почти невъзможно е и ако не са приятели, колеги, хора, които така са по-сърцати, направо е невъзможно. Нямаме такава политика и закони в нашата страна, които да подкрепят по някакъв начин творчеството и творците. Алексей можел да замине, но не поискал. Смятам, че мястото ми още е тук. Това е една от малкото негови градски скулптури, които още не са успели да откраднат. Нарича се Дървото на времето. Тук Алексей изобразил различни световни митове. Може би, защото в тях, като в неговия живот, доброто и злото са в схватка. Но доброто винаги побеждава.
тази история има няколко поуки, но интелигентните ни зрители сами ще си ги направят. Аз просто се питам, до кога можеш да подаряваш, ако крадат подаръците ти? И какво означава да подариш нещо на всички, а някой да си го занесе на вилата? Може би трябва да се замислим за тези неща след всичко, което казахме тази вечер. Панорама завърши, ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.